Днес представяме онлайн платформата Общи пари, създадена от мрежата за гражданско действие Bluelink. Платформата цели да подобри възможностите за мониторинг от граждани, бизнеса и медиите върху разходването на публични средства от 14 общини на територията на област Благоевград. Нашия предишен опит показва, че граждани и фирми често се притесняват да подават директно сигнали за злоупотреби с обществени средства към институциите поради страх от последващ натиск върху тях. И преценихме, че би било по-ефективно, ако направим възможно безопасното подаване на сигнали чрез посредник и чрез такава електронна платформа, като този посредник в случая се явява Bluelink. Всички сигнали ще достигат до съответните контролни органи от името на Bluelink. Платформата ще публикува, разбира се, и информация за резултатите от всеки подаден сигнал. Но сме длъжни да се увериме, че автора на сигнала е действително съществуващо лице и затова изискваме всеки подаващ сигнал да ни предостави съответно име, телефон и имейл, за да се свържем с него и да верифицираме информацията в подадения сигнал. Сигнали, за които не можем да се увериме в истинската идентичност на подателя или нямаме връзка с него, няма да бъдат разглеждани. След като верифицираме сигнала и при спазване на анонимността на подателя, Общи пари ще подаде този сигнал по три възможни канала към съответните контролни органи в България или в Европейския съюз, към разследващи журналисти, които ще създадат видеоматериал, журналистическо разследване или статия по подадения сигнал, или към една или повече от партньорските организации, с които работиме, за да проследи естеството на проблема, по който е подаден сигнала. Получените отговори от институциите или нашите партньорски организации или журналистическия материал, който ще създадем, ще споделим с вас. За да работят обаче институциите, зависи от всеки от нас, като активно подаваме сигнали и предложения към тях. Платформата Общи пари ни дава такъв лесен и интуитивен начин да го направиме. Възползвайте се от нея. Здравейте, сега ще ви покажа процесът на подаване на сигнал в платформата за граждански мониторинг, която създадохме специално за общините в област Благоевград. Като ние се опитахме да улесним максимално процеса. Подаването на сигнал започва с изпращането на кратка информация за това, което гражданите са установили или предполагат, че е нарушение. Този формуляр съдържа минимална информация, с която да може нашите експерти да преценят на къде да насочат сигнала. Основното в подаването на сигналът е кратко описание на случващото се и да се посочат в кои общини или община, в която това нещо е забелязано. Типът на нарушение, което подаващият сигнал предполага. И ако разполага с снимки, документи, които ще улеснят по-нататъчният процес на разглеждане на сигнала. Тук трябва да подчертам, че се подава задължително и информация за подаващия телефон и имейл, които нашите експерти трябва да установят дали сигналът е съществен и истински и съответно да може да продължим комуникацията с подаващия сигнал, който на всяка една стъпка ще получава информация до къде е стигнал този сигнал. Аз ще покажа и как изглежда след подаването на един сигнал информацията. Това вече е информация, която виждат само нашите експерти. Личните данни няма да бъдат разкривани и няма да достигат до институциите, към които ще бъде насочен сигнала.
ще бъдат само за продължаваща комуникация и за установяване на истинността на тези сигнали. Видели сме няколко типа нарушения и няколко институции, към които да бъдат подавани. Това към всеки един сигнал експертите на Bluelink ще преценят на къде да бъде насочен, за да може да бъде максимално бързо и ефективно обработен. Здравейте! Контрола върху разходването на публични средства в общините може да се осъществява чрез подаване на сигнали. Самите публични средства в общините представляват на практика средствата, които се съдържат в общинския бюджет, който е публичен и се контролира от местната общност поред определен от общинския съвет и от определените със закон компетентни органи. Общинският бюджет се състои от две основни части, собствени приходи, като например местни данъци и такси и държавни трансфери, като например субсидии и безлихвени заеми от централния бюджет за финансиране на разходи. Правната рамка на разходването на публични средства в общините се състои от две части – национално законодателство и местно законодателство. Това са наредбите и правилниците, които се приемат от Общинския съвет. Примери за закони в областта на разходването и контрола върху публични средства са закон за публичните финанси, закон за местното самоуправление и местната администрация, закона за Сметната палата, закона за Държавната финансова инспекция. Някои от наредбите, които регулират управлението и контрола върху разходване на публични средства на местно ниво, са наредбата за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество, наредбата за упражняване на правата на собственост, търговски дружества и граждански дружества. Основните контролни органи, които имат компетентност в областта на контрола върху разходването на публични средства в общините, са Агенцията за държавна финансова инспекция и Европейската служба за борба с измамите, като важни контролни органи, които имат и възможност да анализират процесите в тази област, са Сметната палата, Агенцията за обществени поръчки. Гражданите и бизнеса могат да се обръщат също и към омбудсмана Република България или към местните обществени посредници, където има избрани такива.